Пандемията от COVID-19 изправя България пред предизвикателства, които изискват спешни мерки за решаване на проблема. Какво предлагаме ние? Стратегия фокусирана върху постигането на три цели. Минимална загуба на човешки живот. Минимални загуби за економиката. Минимално натоварване за държавния бюджет. Защо е необходимо? За да запазим живота на хората от двете групи, като същевременно съхраним економиката, социалната система и здравеопазването в страната. Как ще се случи на практика? Идеята е да разделим обществото условно на две групи и да приложим различни мерки спрямо всяка. Защитена група. Хората над 65-годишна възраст и такива с хронични заболявания, които ги правят особено застрашени. Мерките при тях са насочени към максимално ограничаване на активността и контактите с цел запазване на здравето и живота им. Активна група. Хора в активна възраст, без хронични заболявания, при които рискът от летален изход е значително по-нисък. Мерките при тях са насочени към поддържане на економическата активност при много строги правила за ограничаване на разпространението на вируса. Четирите стъпки, през които минава процесът. И ясно идентифициране на двете групи. Създаване на условия за физическото им разделене в публичните пространства. Стимулиране към обособяване на различните групи в различни домакинства. Въвеждане на различни мерки към всяка от тях. Къде? Важно тук е винаги да разминаваме двете групи, разделяйки ги в публичните пространства по време на кризата. Разделени в различни домакинства или при невъзможност вътре в самото домакинство. Отделни превозни средства, различни входове и часови пояси за посещение на обществено-административни сгради, лекари, аптеки и други. Кой ще го направи? Самите ние, гражданите, трябва да работим за реализацията на тази стратегия. Подпомагани от държавата, която да организира информационни кампании и да въведе различните правила за двете групи. А кога да се случи? Трябва да действаме сега, веднага, за да спасим максимално много животи и економиката на България. Разделете се за малко сега и бъдете по-дълго време заедно в бъдеще. Това е България на две скорости.